Днес ще играем на Steel Upgrade. Нетила искам баната видеото да започне. Искате ли да покажа героите? Тук имам витино скелетони, то с горилата, джерафа челесте, вампира капучино, скъл, хелоуинско боне камбалабу, хелоуинска, моливчето, елефант кокофант, жирафа челестри. И това са героите на втори етаж. Нямам нищо, вижте, аз искам се репърча, но ще ми изчезнат. Аз съм на... не знам на кой репърч. Ма след 2 минути пускат и с къщите и си чукаме на къщите. Ако ми дадат бони, може да отворя Lucky Block и ако ми се падне някакъв Лагранде комбинационето и ще стане. И чакам. Не знам от кога. Сега почна да снимам видеото от 1 минута. Тук не, абсурда с това тук. Това, виж колко преминаваше от тук. Тук беше... Той не знам дали ще издържи до 1 трилион, ама... Той не знам, той също не знам. Той няма да стигне до 1 билион. Той не стига Берлина капучина, вампира капучина. Стига. Какви неща съм взел. Имам някакви шамари. Да, шамари. Где за пръв път се зарадвах на той и на той. Да, на и тия трите се зарадвах, после на тея, докато не стигнах до тук. И вижте, че може да ме изстреля чак до там. Чакам. И чакаме тук. И 1 минута. Айде, вече 59 или 58 секунди. Това ми е слаб. Даже не искам го купувам за малко. Помислих някакъв да не се присъединя в сървъра, иначе се попъркам. Чай заключа базата, че да не вземе. Да се присъедини и да откача. И да ми открамни тия герои. И да ми открамни герои и да махне от сървъра още малинко. Ако виждате, да, това ще се. Аз имах 500 злобък. Мога да купа той. Ама аз 500 имах, защото не мога. Могах и той да купа. Той не могах. Той не могах. Ма тук не мога. Само до тук е тя дете. Отивам да чукам. Чук. Ой. Thank you. Колко бомбони? 230. Учам да е тази хубава така ще. Синя. Аз харесвам червено, ама. Благодаря. Вече колко имам? 250 бомбона! След 4 минути той изчезва с ето евент. Тук. Тя се отдръпна. Нема шлапни. Искате ако се спитате? Повече отблизо? Не знам, понякога му такова. Ейте, ако съм на Ориан, гледайте. Ейте, чакам и ги стресвам и гледай. Не. Не съм го знал. Колко бомбона имам. 300. Бързо искаме тази къща. Тя е отворена. Тя не е отворена. Ти си като окей къща. Благодаря. 330. Кендита. Благодаря. Ето.
Вече имам 360. Бързо искам да лутна няколко къщи и да взема Лъки Блока. Така. Хайде бе. Благодаря. Че имам 400 и колко? 410. И след това... Кукуфанто елефанто ли? Добре. Cocofanto elefanto. Той не е чак така да герой, ама поиска. Върши някаква работа. Защо тук? Добре, няма значение, просто е по играта. Поправете си играта. Така. Thank you. Вече имам 440, след 2 минути свършва. Трябва да побързам и да взема Лъки Блока. Благодаря сега колко. 460, можеш малко повече много. И да не след да не свърша след 50 секунди, че са побърза. Той е след 2 минути. Давай, дай. Чук. Благодаря. 30. Още поне 10 или 20 ми дайте. Айде бързо дай. Зън, да. Точно толкова ми трябва. Lucky Block. Добре. Lucky Block. Убих Лъки Блока. Айде. Имам на втори етаж да го отварям. И какво се мисля, че ще ми се падне от Лъки Блока? То къде си? Ей, тук трябва. Лъки Блок! Къде си? Взех ли го? Лъки Блок! Нали та взех? Къде си? Добре, зараз. Мислите ли, че ще ми се падне ако парам го? Айде отвори се, бе. Заби. Тежко играта. Секрет! Добре. Секрет ми са паднати, също е окей. Но е малко слаб, не съм сигурен. Тя са... Тога тръгна, бе. Те се е тук да пуснат легенда комбинациони, как се лагна играта малко. Секрет имам... колко секрета? Първите си 3 секрета. Искате ли какво съм имал? Индекса. Индекс. Тежко заби! Секрет. Годне. Секрет. Имал съм мини спайдерини, само че свети в шарено. Вент спря. Сега си и той, Помисли ако за още един Лъки. Не ми трябва митика, той е слаб. Аз вече съм минала и порча с него. Аз съм го изпълнил 2 пъти, го имам елефантовите. Пътен знам, ма не искам ребъртвам, че ще ми се загубят героите и ще стане да не казвам колко. Моля, точно червен бял такъв. Нямаме от 9 минути. Мисля, че на 18-та ще свършваме. Ще реша, ако е на 20 може. На 19 може. 13-та, не, доста ще е малко. Не трябва също. Шоп. И чай. Ако имах поне точните рубъкси, може безплатен админ. Просто админ да си спамам 6-7. Как се нарича този слон? С той с ягодата.
Не се сещам. И мога да си спална Los Samins, Peter и Los Sixan и Dragon Cameleon и La Grande комбинационните ми е любимия герой. Точно е същата оферта, ама само че с 1 билион. Аз имам вижте колко билиона. Ако съберат тези пари, ще ги изкарчат. Не е спокойно. 2 билиона, 9 билиона. То тези ще убера. Тога стана 62 билиона. Убирам го. Имаме молива. Май съм ги показал и другия ми секрет на тавана. На последния етаж ще го убера и него. Индустрийно ще не ми трябва. Трябва ми елефант куфанто. Изпълнил съм го, молиш на едни приятели да ме вкарат в сървъра, ама не ми позволяват, защото това е негов сървър и мърморят да ми ги вземат героите. Сега ако го дадат, не знам. Да ми вземат героите за малко и като ребърчна пак да ми ги върнат. Аз пък газ стана 120 билиона. Аз съм мултибилионер. В Гроградо съм мултитрилионер. 995 трилиона евро. Цяло 87 милиона 60 10. Съм спокоен. Пипи-киби, пипи-киби. Пипи-киби. Лери-леларда. Кимчис. Берини пицарин. Пипи-киби. Кимчис. Таб ди феро. Таба ди феро. Както хипоптам. Тава ди феро. Тава ди феро. Не мога да говоря. Камардато. Шеп трябва да дава. Кикнаха ме от сървъра. Окей. Не знам защо ме кикнаха от сървъра. Алекс. Сега не ми кажа, че са ми открамнали секрета. То долу ми изписал секрета ли има. Ама ти за малко. Помислих да не ми открамнаха секрет. Кикнаха ме от сървъра.